Здравейте отново! В това кратко видео ще ви запознаем с възможностите на вашата охранителна система, монтирана в умния ви дом, и по-специално с менютата и изображенията от клавиатурата, която се намира непосредствено до входната врата. В случая менюто изглежда последния начин. Екрана първоначалния предоставя кратка информация за статуса на вашата аларма, за статуса на зоните, дали са отворени, затворени. В случая, за пример, може да се види, че тук в момента в тази къща има две отворени зони. Натискайки този бутон, може да се ориентираме кои са те. В случая на първия етаж са отворени две зони. Зона 2 със съответно датчици P1 и P2, това са датчиците за движение, и зона 4, съответно същите датчици. По предоставената ви схема може съответно да се ориентирате за кое жилищно пространство и отворени зони става дума. Съответно може да видим, че на етаж 2 зоните са затворени и такива са отворени само на първи етаж. Важно е да се знае, че от клавиатурата охраната на къщата може да бъде задействана или спирана в зависимост от вашето желание. Може да избирате да поставите под охрана целия дом или отделни части от него. Това става натискайки този бутон Arm Disarm и съответно след въвеждане на кода, който ви се предоставя с документацията на къщата, откъдето може да се ориентирате за това какъв е той. В случая ще въведа кода, който е валиден за тази аларма, и от това меню може да изберете какво да направите. Да вдигнете под охрана целия обект, цялата къща, да вдигнете само първия етаж, втория етаж. Съответно това да е аларма, която охранява вашия дом, в случай вие сте извън дома си, натискате този бутон. Има така наречения нощен режим, т.е. може да използвате функцията Stay. В случая под охрана ще бъде дигнат вашия дом, но алармената система ще следи за изменения в зоните посредством само датчиците за отваряне на врати и на прозорци, и няма да бъдат взимани под внимание тези, които са за движение, тъй като очевидно вие присъствате във вашия дом. Съответно може да изберете за вдигане под охрана на вашия дом или на части от него и бутона Instant, което ще задейства мигновено вашата аларма. Все едно използвате за това дистанционното управление. В нормалния случай, когато използвате бутона ARM, има отложена охрана на вашия дом, т.е. отложено вдигане на охраната, тъй като е нормално в следващите 20 секунди от натискане на бутона се предполага, че вие ще излизате от дома си, ще затваряте вратата, ще заключвате или някакви други дейности, които са свързани с самото напускане. В случая може да се види, че в момента, тъй като има дейности в къщата, има две отворени зони на етаж 1, на етаж 2 няма отворени зони, така че тук може да се ориентираме дали не сме забравили някой прозорец отворен или съответно някой човек, който е в къщата и ще остане в нея, пък ние ще сме дигнали алармата и това би създало потенциален проблем и подаване на фалшива тревога. В случая ще ви демонстрирам как можем да дигнем алармата в цялата къща, натискайки бутона ARM. Съответно системата ни казва, че имаме две отворени зони и ни подсеща и пита какво да направим. Все пак да вдигнем алармата в къщата, да байпаснем тези зони, които са отворени, и да вдигнем без тях де-факто алармата на къщата, или съответно да видим кои зони са отворени, така че да предприемем действия и да ги затворим. В случая аз ще избера втората опция, тъй като в момента движението на хората няма как да го отстраним и съответно алармата ще бъде вдигната в онези зони, които са затворени. Виждате отложеното действие на вдигането на алармата, използвайки ръчния метод чрез клавиатурата. То е в рамките на 20 секунди и след тяхното изчерпване алармата в къщата ще бъде вдигната. Като тук клавиатурата и самата система ви подсеща, че все пак имате две отворени зони и двете са байпаснати по ваше желание. Статусът в момента е такъв, че
Алармата се задейства, тъй като е отчетено движение в къщата, в зони, които са били затворени. Съответно се подава сигнал към клавиатурата, която издава звуков сигнал, или ако вашата охранителна система е свързана с доставчик на външни услуги за съдействие, те са информирани, че има нещо нередно. Съответно може да предприемете да свалите действие по сваляне на алармата от къщата от охрана, натискайки бутона Disarm и въвеждайки същия код, който въведохме преди малко. Тук на този бутон Info са записани алармените събития, които са възникнали вследствие на работата на системата, и от този бутон може да преглеждате къде какво във времето се е случвало. В случая нямаме тук логнати записи, а на втория етаж е логнат одитен запис, свързан с зона 2 на втория етаж. Така, друго интересно нещо, което може да се спомене, е, че използвайки дистанционното управление за вдигане на къщата под охрана, на него има два бутона, които са за тази цел. Червения е за вдигане на системата под охрана и съответно зеления за сваляне на системата от охрана. Трябва да се има предвид, че използвайки дистанционното управление и се предполага, че вие ще го използвате извън къщата, така че натискайки червения бутон, къщата ще бъде вдигната под охрана незабавно, без въпросното отлагане от 20 секунди, което видяхте преди малко. Интересно е да се спомене, че на самото дистанционно управление имате още два бутона. Първият бутон и чрез неговото натискане може да отворите входната врата на вашата къща. Чрез натискане на втория бутон може да се отвори гаражна врата или врата на кабинет, в зависимост от типа на къщата, или натискайки комбинацията от двата бутона може да се отвори техническо помещение, в случай че то е оборудвано с самостоятелна врата за достъп до същото. Друго нещо, което е важно от потребителска гледна точка да се има предвид, е бутона меню, който ви предоставя достъп до основните настройки на вашата охранителна система. Разбира се, и тук също има такива, които са препоръчителни и които имат определени стойности и същите е препоръчително да не бъдат променени, защото ще затруднят или в отделни случаи нарушат правилната работа и функциониране на вашата алармена система. Хубаво е те да бъдат променени само от хора с опит с въпросните алармени системи, или в случай, че искате да привържете вашата алармена система към външен доставчик на охранителна услуга. Но това меню ви дава достъп до подменю, което се нарича User Codes. Натискайки го и въвеждайки съответно администраторската парола за достъп до вашата аларма, вие получавате достъп до меню, в което са визуализирани предварително създадените потребителски акаунти във вашата охранителна система. Разбира се, първият акаунт е администраторски акаунт. От бутона Edit вие може да промените основни настройки, свързани с него, като може би най-важната от тях е смяна на кода, който е записан във вашата документация. В случай, че искате да го промените, става от това меню, въвеждайки го последователно два пъти. Разбира се, той трябва да е различен от този, който вече имате, за да може системата да го възприеме и да го запамети. В същото меню виждате, че има създадени още три потребителя. Home 1 и Home 2 са потребителите, които са асоциирани с двете дистанционни управления, които получавате в комплект към вашата алармена система. Разбира се, те също имат кодове, които може да смените по абсолютно аналогичен начин от това меню. Въвеждайки нов код, той ще бъде запаметен и асоцииран към дистанционното управление, което касае. Разбира се, в случай на загуба или подмяна или закупуване, добавяне на ново дистанционно управление, това, което трябва да се направи, е от същото меню да добавите нов потребител, да речеме Home 3,
към който да асоциирате ново дистанционно управление. Това става последния начин. Аз в случая ще използвам вече създаден потребител, за да ви покажа как става. Това става от менюто Remote Control. Има два начина. Тук трябва да въведете или ръчно серийния номер на дистанционното управление, който може да видите от неговата кутийка, или да натиснете, както е изписано в екрана в самото меню, който иде от бутоните на новото дистанционно, за да може алармената система да изчете неговия сериен номер и да го асоциира с потребителя, който създавате. По същия начин може да смените и потребителския код на второто дистанционно управление, на втория потребител, към който е асоциирано същото. Тук виждате един служебен потребител, който се нарича KNX, той също има код. Препоръчително е този код да не бъде сменен, защото ще нарушите правилната работа на различните системи във вашия умен дом, които си комуникират с алармената система и проследяват и отчитат състоянието на различните зони. В случая отворени, затворени врати, прозорци, датчици за движение и присъствие и така нататък. Друго интересно меню, от което можете да управлявате различни функционалности в вашата алармена система, се намира в подменюто Security Functions, като от менюто Zone Chiming може да, след въвеждане съответно администраторската парола, може да определяте кои зони да издават звуков сигнал, за какъв период от време, с какъв звуков сигнал и кои от тях да сигнализират. Това става, да речем, от първото меню, избиране на съответната зона, която може да промеряте и плъзгайки тези тригърчета да определяте коя зона какво поведение да има. Да издава звуков сигнал, да не издава звуков сигнал. Може, разбира се, чрез средните бутони да контролирате общото състояние на всички датчици, монтирани в съответната зона. Също важи и за етаж 2. От другото меню може да определяте условията, при които алармената система да издава звуков сигнал, при отваряне на зона, при затваряне на зона или и двете. И съответно от последното меню може да контролирате времето, за което всъщност алармената система да издава въпросния звуков сигнал. Това е направено с цел, ако искате да клавиатурата на алармената система да ви сигнализира за това, че има отворена врата, прозорец или нещо друго по ваше усмотрение, цел или желание. Има, разбира се, много настройки в менюто на системата. Повечето от тях е препоръчително да остават в фабрично състояние или начина, по който са направени при приемане на вашия умен дом, за да се гарантира правилната работа и функциониране на цялата система. За сега е това от нас. До нови срещи. Чао, чао!